Момчета, как се представихте днес? Докъде успяхте да стигнете в този труден, натоварен баскетболен турнир, който днес събра празнични герои от Holiday Heroes, от Националната баскетболна лига, от BGO Софтуерна баскетболна лига? Тръгнахме лошо, но някак си успяхме да се стъпим на краката и мисля, че се представихме повече от добре. Кои бяха най-трудните ви моменти? Всъщност, както каза колегата, да, всъщност да се вземем от трите загуби, да не мислим пораженчески, така да сме отново в най-добрата си форма в следващия матч. Но да, трудното беше това. Трудното беше, повярвам, че всъщност след три загуби може да направим победа. И то също така фаворит отбор. Да. Трудно е да се вземеш в ръце в такава ситуация, но вие имахте професионален баскетболист ментор, който предполагам, че ви даваше безценни съвети. Кои бяха така стратегическите насоки, които той ви подаваше и които се опитвахте да следвате, за да превъзмогнете себе си и да стигнете до трето място, да сте носители на бронзовите медали? Наистина помощта беше много голяма. Най-вече играта в защита. Защита, да. Наистина, нашия ментор знаеше слабите страни на съперника, можеше да ни каже кого как да пазим, от кой съперник какво да очакваме, какво отиграване и така нататък. Да. Така че да, помощта беше наистина много голяма. Освен това искам да кажа, че той се включи много активно, имаше други ментори, които бяха доста по-пасивни, а той беше изключително активен, за което му благодарим. Камерата ни засне, че си много така всеотдаен и много емоционално приемаш играта. Как се представиха момчетата ти? Аз като играч по принцип съм много емоционален и се опитах да предам и това като треньор. Също така се опитах и да взема някои неща от моя треньор, който е в Пловдив, Асен Николов. И смятам, че се представихме добре. Кои бяха така силните страни на отбор от Вистеон? Силните ни страни бяха, че всички бяха заедно и се подкрепяха независимо каквото и да става. Както казаха, почнахме с три загуби. И най-важното беше, че не се отказахме и станахме трети. За първи път ли си ментор на отбор в такъв формат? Не, миналата година също участвах в този стритбол, ако може така да се нарече. Но тогава нямахме такъв успех чак. И всяка година надграждам, така че друга година си поставям за цел да станем шампиони. Очакваме до година да вдигнете с отбора, сигурно на Вистеон, не знам жребия какво ще покаже и купата. Преди великденските празници, какво е вашето послание, момчета? Какво така бихте искали да изпратите като пожелание на семействата, които ще получат празнични пакети, за които вие помагате? На другите фирми, които се чудат и се колебаят все още дали да се включат в подобен турнир? Първо също, може би за фирмите, наистина, това са двете най-хубави неща, да спортуваш за себе си и да помагаш на другите. А хората, на които помагаме, бих казал, наистина, всеки един от тях съм сигурен, че ако би имал възможност, също ще направи също. Така че да, пожелавам им те да могат да, след време да те вършат тези добри неща.